Може да си надарен, да не познаеш страх. Ай, кажи ми в казармата ли ще умра? Да си взел по-дух и да пребързаш уж греш, както направил грешица. Да вкусиш бате от нациците и без шака маза, бързото гора мойка там продаваш, ще се пишеш млад. Споко бате, откъде получих учето възпитание и шанс да направя толкова бързи преко, останеш гладен, намериш номера, звъни. Ама първо ще ми изчислиш всичките тери. Татко ми пари така и не познах да нямаш да е различен грех. Телефона, ао, моля те купи. Ако нямаш, давай, взимай, връщай. Знаеш ли какво е да се пази чест? Да откажеш да продаваш от чуличе смет. Пушил съм и елегантно и на половин цена, колкото поискам идва на мига. Иначе ако пречим по-добре не отговаряме. Всичко се слуша, но не и на мига. А само имаш ли на нуждата? Мока питахте за дистрайк, за славата, така и не проплаках. Но когато осъзнаеш, че всъщност си оставил някого с потегната ръка е друга бира. И не съжалявам толкова заецам, че от компанищичко на другите не давам. Ха-ха, но сега успях да седне и да че. Имаме да си говорим за толкова много неща, хората продавали да духа. Ах, тия две змии са притомни. Да не ги попарих, признавам си, че тези бързички повторих. Да ти се обяснявам, батя, само единствено за татковите нужди имаш ли ги, но и аз да бях шериф, щях да се опитам да обръс Мустанг. Запитаме, любимец. Ах, така ли стана с този пример? Виждам, че си каубой, дори не знаех кой си преди да ми се напериш, така че кротичко. Тъй да ти кажа, често ставах екстроверт. От наплава ти ми дойде да пина мъничко моед. Разкош, бате, добре ли е да се гази? Не знам за това плата, ма скъпичко дойде. За такива хора няма убеди, ама нямам, бързичко ще набера. Знам къде ще има. Ха-ха. Напитката ми е със собствен сос. Ако себе дето бърка по главата да го пушиш, трябва да си прост. И да, това е музика, може да не съм от текаши, но няма да се статуирам, защото после ще се плати. Кой къде ме млати? Пак ли се подмята чаши? Не знам, бързичко, по-бързичко идва по-бързо от любимата кибрито продавачка. И не е нужно да си купиш килограм, но повярвай ми, ще валя и ще има честичко да си призная. И аз си мислех, че без амоняк не става. Има ли го тук, не става и смеше доверието в мен, от мина станах бесен, бързо ме закара и там на този Илион, дето винаги го знам. А той е все един такъв. Ах, тези дни като бачках без да има пенсия, по принцип ги развъртам.